Така че ние се раждаме и живеем в свят, който е подвластен на четири мощни импулса. Нашата Земя се върти в определен ритъм около Слънцето, т.е. около нашето централно небесно тяло, около нашата малка Вселена. И това нейно движение ние наистина означаваме като революция, като преврат. От тук си маркирайте, че лежи основата на така наречения кастрационен импулс и кастрационен комплекс, за който ще говорим по-късно. Същевременно Земята се върти около своята собствена ос и извършва движението ротация. Това са противоположни и едновременно допълващи се импулси. И ако с много малко усилено мисълта, може да стигнем до извода, след като ние обитаваме тая реалност, тая точка от време и пространство, съвсем логично е тези същите импулси да влияят на нашата психика. Но те са малко претворени. Какво мислите, че съответства на импулса да се въртиш около себе си, на ротацията? Да съхраниш себе си. Казано по друг начин. А, браво! 6! На ротацията съответства и индивидуацията. Какво значи индивидуация? Тоест, изискването, Марго, да станеш неповторимо, отделно същество, индивид. Кво отговаря на революцията, на въртенето около Слънцето? Да се интегрираш. Именно. На революцията съответства изискването да се впишеш в едно по-голямо цяло. Но вписването в едно по-голямо цяло означава ограничаване на автономността. Тоест ограничаване на индивидуацията. И ето как антиномията от макрокосмическо става микрокосмическа антиномия. Ако Земята, тя е Земя, защото се върти около себе си и около звездата. Това я прави това, което е. Същото и за човека. Човек е това, което е, защото е управляван от антиномията революция-ротация. И всъщност на езика на човека това е антиномията да стана себе си и едновременно с това да се включи в някакви надиндивидуални надличностни взаимосвързаности. Това го видяхме много добре при Сулфура. Това го има при Сулфура, да. На центростремителността, привличането към центъра, в психодинамичен план би отговорил нашият импулс за трайност, за постоянство, за предсказуемост, за сигурност, за стабилност. А на центробежната сила би съответствал онзи импулс, който непрекъснато ни тласка към променя, към изменения, към еволюция. Ето ви е другата антиномия. Трайност и уседналост изключва промяна. А именно импулсът на центробежната сила изисква от теб да се променеш, за да не изпаднеш в замръзналото състояние на центростремителната сила. Да не вземеш да се спреш.
да не вземеш да се спреш. Идеята на ротацията е да станем уникални и неповторими, а не заменяем масов човек като тухличка, която пасва навсякъде, където е сложно. Революцията обаче, вписаната в по-голямото цяло, ни дава защитеност. Там са тухлички. Там са тухличките, те ни пазят. Плътно е и никой не може да ни разбие. И колкото повече се различаваме от другите, колкото по-екзалтирана е ротацията, т.е. индивидуацията, толкова по-малко принадлежим, толкова по-слаба е революцията. Да, но това не е една маска, всъщност ли си пише в цялото не е маската, която... Това са съвсем несъзнателни импулси, които не подлежат на никакво маскиране, на никакво преправяне, те не могат да бъдат променени. Никой не може да промени тези четири импулса. Никакви лекарства, никакви медикаменти, никаква хомеопатия. Да промениш тези четири импулса означава да промениш начина, по който Земята се върти около Слънцето. Това е невъзможно. Ние сме отражение на този процес. Айде спри Земята да се върти около Слънцето и спри Земята да се върти около себе си. Те са там и съществуват. Това е ограничено. Това е писано, това е дадено, това не подлежи на промяна. Това са само инструменти, с които може да работим. Те са факт. Ако се родите на Марс или се родите на Луната и достатъчно дълго време сте живяли там, има пред милиони години, за да се зароди и създаде една цивилизация, психологията на организма, живееш на Луната, би била психология различна от организма, живееш на Земята. Защото Луната е сателит, винаги обърнат с едното лице, този сателит има повече психични движения, той обикаля около своята планета, а заедно с нея обикаля около своето Слънце и там се поражда съвсем друг тип психология.